Здравейте, аз съм Енерхет, а вие сте с моя канал Game Universe България. Днес ще ви представя поредната сборка от карти за версия на Euro Truck Simulator 2.1.47 и тя ще включва картата Russian Open Spaces, която наскоро излезе обновена. И така, значи най-отдолу слагаме Сибир Map 2.6.0, след това Great Step Including Aral Model и Dev Map. Това е версията на Great Step, която е от администраторите на Добро Едет, за която вече съм ви споменавал. След това стигаме до Southern Region Map версия 12, също фиксирана, поправена от админите на блогъра Добро Едет. Следва Volga Map Model и Dev. Dev файла е поправен, също адаптиран неофициално към версия 1.47. Следва Road to Asia Assets Models 2 Models Dev and Map. Така, продължаваме Pro Mods Assets Package Models Package 3.2.1 Media Package Map Package и Definitions Package или Convoy Mod Support. Според зависи дали искате да играете single player или в конвой. Следва Израел-Лебанон Open Borders, Promos Middle East Assets и Dev and Map, Santiago de Compostela, Poland Rebuilding Assets, Models, Map, Dev, Special Transport. Следва картата на Силезия, версия 1.3.0 за 1.47, Bulgaria in Focus, Macedonia Rework, Materials and Assets, Map и Definitions Special Transport. Horn of Africa, Sud de France, Perat Le Chateau, Project A6 заедно с Hotfix и Road Connection за ProMods. Към нея ITER Revamp, Latvia Rebuild, Mediterranean Expansion версия 1.3, Altai Map и Altai Map Crash Fix и Caps Fix. След това Kirov Map, в този случай е платената версия 1.4. Ако искате безплатната, тя е версия 1.3. И Kirov Map Caps Fix към нея. Rus Map Model 2, Model Map Dev Fix за Rus Map и Southern Region Map. Ето я въпросната карта Russian Open Spaces, този път е само от един файл, за разлика от предишния, когато бяха 7-8 файла, плюс промзона, плюс не знам си какво още беше. Имаме два road connection, единия свързва Сибир Map с Russian Open Spaces, другия свързва Rus Map с Russian Open Spaces. Този тук Тюмен Тоболск е за Сибир Map, а този Сегежа Онега е за Rus Map. The Speed of the Snow, това е файл, който променя физиката при каране на сняг върху тази карта Russian Open Spaces. След това No Ross Ferris, English City Names за Russian Open Spaces, Project Balkans Assets, Map и Dev. Viva Malta, Promos Adon Emden, Northern Ireland Rebuilding, Norwich Rework, Ellen Clavets and Balearic Islands, Romania Extended, RX Main 5.4.3.2.1, Core и Fix се слагат. Това е платената версия. Платения случай е този файл Core тук. Останалите се свалят безплатно, но този трябва да го имате и да си го платите, струва 5 евро. Азербайджан-Грузия Адон, Азербайджан-Грузия и Southern Region Road Connection, Romania Extended и Southern Region Road Connection, Romania Extended English City Names, Hybrid Plus 2 Connection, която включва Ro Extended, ProMods, Middle East, Rus Map и Poland Rebuilding. После Project Caucasus, Project Caucasus Map Combo Fix, Paris Rebuild, Swedish Island, Bursch Updated,
Евразия Map Combo Fix плюс Fairy Killer. Ето това е въпросният файл, който съдържа много фиксове. Сега ще му цъкнем на информацията да видите за какво става въпрос. Southern Region English City Name, Sibir Map Caps Fix, Sibir Map Train Connection Removed, Volga Map English City Names, Road to Asia Fix, Project Caucasus Map Combo Fix, Swedish Islands Fix, Belarus Time Zone Fix и Sibir Map Time Zone Fix. А и още Fairy Killer. И това са нещата, които съдържа този Map Combo Fix. Което значи, че аз трябва тук да премахна. Ето този файл ми е излишен. Така, стигаме на следващото. Promos Complete Afro-Eurasia Background Map. Zoom Crash Fix, Scale Hack Disabled и Full Screen Map за ETS 2 от 12 ноември 2022 година. Това е сборката. Сега ще видим как се зарежда и къде карти съдържа. Заредихме се. Ето картата пускам веднага. Ако да ми изчисляваш маршрута, дай ми да видим общата карта. Така, значи започваме от тук. Това трябва да е... Ето го Сантьяго де Компостела. Ето тук беше това Елен Клавес. До Франс, какъв беше там Шато, Перат Ле Шато, Париж Ребилт, ето го тук Project E6, който връзва Северна Скандинавия с Южна, това Норвегия да кажа. Къде имаме още? Промоца естествено, Румъния, България, Турция, Украина от Румъния Extended, Македония, Project Балкани и Таривамп, Промоц Middle East, Азербайджан, Грузия, Южния регион, Русмап, е това тук е Russian Open Spaces, е тук започва, е това е Сергей Онега, връзката с Русмап, ето е другата връзка, Тюмен-Тоболск от Сибирмап към Russian Open Spaces. Така, това беше Казахстан и тук вече е Road to Asia. Това е картата. Принципно тук има Road to Africa, има и Еврафрика, която се намира ето тук. Но аз ги нямам, защото те са платени карти. Това е картата. Харесайте видеото, абонирайте се за канала, коментирайте
отдолу под видеото. Аз бях Иерархията, вие бяхте с моя канал Game Universe България. Чао и до следващия път!